Здравейте, казвам се Петър Събев и бях прецакан с ето тези две хубави фигурки. Фигурките не изглеждат нищо особено, но танцуват. Всъщност, вижте как бях прецакан. Фигурките се предлагат в почти всички големи европейски градове, като най-често ги продават нелегални емигранти директно на улицата. Залъган за магнетичните им свойства, на които се дължи баланса и любопитен как точно те танцуват и успяват да се задържат във въздуха, набутах 5 евро и си ги отнесох вкъщи. Според търговеца, малките магнити, поставени в краката и гърбовете на фигурките, променят поляритета си по влияние от огромните магнити на тонколените, когато музиката свири. Естествено, подобно научно обяснение е пълна глупост, но когато човек вижда танц с очите си, е доста лесно да бъде излъган. Истината е съвсем различна. Фигурките се поставят на практически невидима нишка, която е застопорена в единия край, а в другия е вързана за механиката на кастофона, който търговците винаги носят за себе си. Така, когато кастофона е пуснат, фигурките се движат, а когато е спрян, фигурките също спират. Елементарно, нали? Единствената цел на уж магнитните ленти е да служат просто за закачане на фигурките за нишката. Накратко, няма нищо вълшебно в двете парчета хартия, освен цената. Това е.